правят се дезинфекция на спирки, прави се дезинфекция на градския транспорт, на парковете, на парковата мебел, на почти всички обществени места, които се посещават непрекъснато от хората, детските площадки също, пешеходната зона. Така че и в кварталите се прави. Така мисля, че и по селата можем да организираме с секретаря на общината, кметовете да правят дезинфекция на местата, на които се събират повече хора. Това са автобусните спирки, например, или около кметството, да, площадките. Така че общината си върши съвестно работата и аз благодаря на екипа, с който работя, и на служителите най-вече, които са ежедневно навън и помагат това да се случи. Обеззаразяване, пръскане редовно. Също така сме направили безплатна зелена зона, за да може да няма струпване в градския транспорт, хората да могат да паркират с автомобила си безплатно в града до 29 март. И разбира се, по-чест градски транспорт, който осигуряваме в зависимост от необходимостите. Сега като няма толкова хора, които да пътуват през последните дни, имаме значително облекчаване на градския транспорт и съответно нямаме струпвания, така че ако има някакъв проблем, сме готови веднага да реагираме.